Да, бе, дай натам, бе, дай. Абе, не, бе, тия гушни, бе, аз одей, как си я гушках, бе? Петьо! Виж как се изпълждат тези ще дойдат. А? Ей, сега тук виж как ще дойдат гларостите. Къде ще дойдат гларости? 5 метра след малко всичко виждат. Отгоре. О! Опред, тук няма един бял бачат. Ами малко на такоз, бе. Ами, добре де, къде да отидем? Там? Това е по-назад. Или по-нагоре, или по-натам. Ами, добре, де, по-натук, хайде. Няма един бял бачат, бе, само манган. Ами тук е сянка, бе, ти детето знаеш какво стана с него, бе. Може да намерим. И ще изгорим на Няма, спокойно. Тук е водата студена без теб. Направо, Петю, ще отидем там. Ами добре, айде сега. Айде, добре. Там много горещо е. Това вода за тази страната, бе. Не само да седите на ти. Айде. Трябва да взем нещо много да кика нещо. Нещо, да не карай. Еми къде да станем? Нека и тогава сме на сянка, защото... чак там няма отиваме. Еми айде. Не, Тани тук се издържава като някой гущер тук.